Айде. Мъжката сега, мъжката искам. Сега че ни бият. Не, няма да ни бият. А биеме ли си, вземаме бати кащи. И сега трябва обаче да направим един Battleground, да си вземем дневните арени и да вземем гащи. Това, че направим клипи на Battleground, как сме аз на Restoration, ти на такова и кърти ми искаш? Прочи Ама ги. чакай, абе не това бе, бе, какъв си. Съпет. Гое, на нищо не приличаш. То, попълва ни се. А още един път ни дай. Масния при макро е... Съпетник. Главата си като съпетник. Ма стига бе. Виж колко яко това. Виж колко яко това, новата мода. Аре, 15 секунди. Аре, Главата си като нова мода. си туберкулоза в главата. Абе, баш сме си като нова айфър, имаш сигур. Ооо! Палито, малкото пали. Ако ни бият този път, Кирил. Пускай всички тринкети, мринкети, ала бала, скорост. Малкото друид каза... Ах, топъл. Каза са малкото пони. Малките критикали, сега ще ми покажа аз. Не мога да повярвам! О, ес!